Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Вече сте видели от заглавието, че днес ще играя игри, които всички сме играли като малки или се надявам поне повечето от вас да са играли. Всъщност тази идея взимствах от сестра ми, която направи преди няколко седмици същото видео. Линк към нейното видео ще оставя някъде тук, както и в описанието, да отидете да го гледате. Също така, ако не сте се абонирали за нея, може да го направите. Та, тя ме вдъхнови да направя видео, в което да играя игри, които са ми останали съкровен спомен от детството. Така че ако искате да видите кои са тези игри, продължавайте да гледате. Преди да започнем с видеото, искам да ви покажа моя мърч. Предполагам, че повечето от вас са го виждали, но имам официално мърч от горе-долу около месец и линк към сайта ще сложа по-долу в описанието. Ако искате, може да си купите тази блуза, има и с някои от любимите ми храни мърч. Отидете на сайта talentmedia.store. Също така, от съвсем скоро съм част от voice.bg. Това е платформа за пожелания, т.е. ако вие имате приятел, приятелка, която иска да получи пожелание за рожден ден от мен, или пък вие самите искате да ви пожелая честит рожден ден, може да го направите на voice.bg. Още нещо обаче ще ви покажа. Преди около седмица дойде пратка от Shein с много яки дрехи и преди да започна с игрите, искам да ви покажа дрехите, които получих, защото смятам, че са много готини. Така, хора, сега ще представя първата рокля. Ето я как изглежда. Има регулиращи се през рамки, което за мен е страхотно удобство, защото доста често дори размер S и XS ми седят като турба. Ето как изглежда и отзад. За нея най-много се вълнува, защото от много време се търси някаква подобна рокля. Имате и мой собствен промокод, който може да използвате, когато решите да си пазарувате. Ще го сложа някъде тук, както и в описанието. Роклята я усещам много свободно. Изобщо не ми тежи, нито ме дразни тази материя, което за мен е много важно. Така, следващото нещо е ето този сет. Много интересен от топ и пла. Честно казано, много ми хареса шарката, цветовете, синьо и розово, според мен много приятно стоят. Със сигурност този сет ще си го нося, да кажем, когато отиваме на плаж или пък когато излизаме вечер. Смятам, че дори с правилните аксесуари тази визия ще стане страхотно. Показвам ви още един сет, този път огнено-червено. Между другото, аз не обичам да нося толкова ярки цветове, но не знам защо реших да си поръчам този сет отново от топ и пола. Обаче дълга. Страни имате ципче, но мисля, че много яко седи. Сега остава едни сандали да се намеря и съм тотално готова за морето. И две от последните ми неща са ето тази риза. Страхотно мекичка на допир. Тя всъщност е боди. И ето тези панталонки, които са отново много удобни, с висока талия, с регулиращ колан, което за мен е много важно, да ми е удобно. Отзад имаме гол гръб. Ето така. Ризата може да я комбинирате и с други панталони, с бял дълъг панталон, смятам, че ще седи много официално. Буквално мисля, че с всичко, защото цветовете са наистина много приятни и не са ангажиращи. И последно, но не на последно място, си поръчах ето тези ластички, тъй като знаете, че аз ги обожавам. Имаме няколко различни варианта, показвам ви първия. Бяло ластиче с сини пеперудки. Вариант бежов и бял с цветя. Пеперуди, бежов и розов вариант. Лилав вариант отново с пеперуди и жълт. И сив цвят, като и пеперудките са сиви. А сега да продължаваме с игрите. Първата игра, която буквално не знам как да я представя, защото съм убедена, че няма как да не сте играли под една или друга форма. Това е Супер Марио. Имам много видове игри с Супер Марио. Предполагам, че няма човек, който гледа това видео, да не е играл Супер Марио, защото ако има незабавно да пише Супер Марио в Google и да играе. Има изключително много версии, така че която и версия да изберете, всички са много яки. Трябва да спасите една принцеса. Аз реших да пусна тази. Така. И сега трябва да скоча. Минаваме към второ ниво. Тук между другото доста често съм падала. Така, сега тук имаше някаква уловка. А не! Паднах, хора! Така, тук трябва да сме... Е, не, това не е реално. На трето ниво съм, а се излагам. И сега ми остана само един живот. Така, и сега вече отиваме към звездата, отворихме си път.
О, тия мостове са ужасни и подвижни. Така, сега задействахме горния. Не! Хора, така, успях. И сега отиваме към звездата. Готово! Пето ниво. Тук предполагам, че е лесно. Може да питате и вашите родители за Супер Марио. Със сигурност ще знаят играта. Зелената гъбка е за допълнителен живот, така че се опитам да я взема, защото в момента съм на 2 живота. Вече съм 3. Това е добре. Това е много добре. Това е играта за златотърсача. Просто натискам и ето вижте, взех най-голямото злато. Има вариант и двама души да я играят. Като тук много кофти усещане, когато не успееш да вземеш нищо или хванеш камък, защото камъните много трудно се издърпват и не носят никаква печалба. 50 долара. Така, току-що си постигнахме целта. Целта ни беше 650 долара. В момента имаме 700, което е страхотно. Ето сега ще взема камъка. И ще трябва да си почакам. Имаме и време. 8, 7, 6, 5. Добре, ще се опитам още нещо да взема. Ето виждате, само 20 долара. Добре, няма да стане. Но успяхме да минем към следващото ниво. Тази игра съм убедена, че сте я играли. Убедена съм. Скипнем интрото. И това е Hot Dog Bush. Bush продавачът на Hot Dog-и. Така, понеделник. Трябва да направим 150 долара. Взимаме питка и крембирш. Трябва да стане готов. Слагаме го тук. Кетчуп. И готово. И трябва да сме бързи, експедитивни. Права по 3, даже на тези ще сложа опет така. Тук имаме 2 с кетчуп. Приготвим си новите кремвирши, 2 с кетчуп. Те почнаха да се мусят. Чакайте секунда. Така. Те са готови. Много е важно да не се бавите, защото кремвирша ни ще изгори. И сега 14 долара, 16, 18, 18 и 7. За една моя много любима игра. Като малка аз бях огромен фен на kevche.com и всъщност тази игра, която сега ще играя, последния крилат еднорог, я открих именно там. Даже бях и модератор на Kevche по едно време и трябваше да чистя спам, т.е. да влизам в игри. Имах си определени категории игри. Трябваше реално да влизам във всяка една игра от категориите ми. Мисля, че имах 3 категории и да гледам дали има спам, както и де. Тази игра и открих там. Цъкам Play, Skip и сега да видим, с Z се скача, така, мисля, че имах някакъв рекорд на тази игра, но не си спомням какъв, но като цяло мен супер много ме успокояваше. Целта е да се задържите колкото се може повече време, да играете играта. Ето в момента се блъснах и сега имам още 2 живота реално. Но пак ви казвам, че с музика ще ви е доста по-приятно да я играете. Мен лично много ме успокоява. Между другото, музиката, ако не се лъжа, е от Цар Лъв. Не знам какво общо има Цар Лъв с последния крилат еднорог. Напишете ми в коментарите, ако сте играли тази игра. И аз със сигурност ще продължавам да си я играя. Следващата игра, която предполагам, че вече със сигурност сте я играли или вашите по-големи брати и сестри, не съм сигурна. Това е Club Penguin. Преди няколко години, ако не се лъжа, Disney реши да прекрати играта един вид и да я поднови, леко да я измени. И честно казвам, според мен доста загубиха, защото играта беше наистина страхотна. Създаваш си пингвин, грижиш се за него, може да го заведеш на кафе, на дискотека, да му купиш дрехи, да има домашен любимец. Ето така изглеждаше кафето, абсолютно със същата музичка. Ето така изглеждаше пицарията. Искам да ви покажа как правихме пица. Тук пише cheese pizza, т.е. трябва да сложиш кашкавал и доматен сос. Така. И чакаш да дойде нещо различно, имаш варианти и за скарите да сложиш. Честно казано, ако имаше вариант да играя отново
сега бих отишла в клуб Пенгуин и бих играла. Бях огромна фенка на Барби и мисля, че все още съм. И в barbie.com имаше супер много игри, свързани с Барби. Опитах се да намеря в barbie.com тези игри, но те вече не са налични там, затова ги намерих в някакви други сайтове и това е една от игрите. Куче, котка или кон. Аз ще избера котката. Даваме Next. И сега да видим какво ще се случи. Сега взимаме... Мисля, че четчицата беше първо. И просто я натискаме и тя сама си върши абсолютно всичко. Ето в момента нищо не правя. Сега ще сложи малко парфюм. А, това не е парфюм. Лакирахме ногтите на котенцата. И сега е време за малко пудричка. Даваме Next. О, сега може да ги обличаме. Да, те бяха еднакви. Добре, кое да изберем? Лилавото е много сладко. И примерно да сложим по едно кристалче. Къде да му сложим кристалчето? Ето тук при опашката. Мисля, че стана много готино. Готово! Нашите животни изглеждат невероятно. А следващата игра е много забавна. Трябва да взимаме само продуктите, които са добри. Ако са мръсни или някакви други, е, това го пропуснах, не трябва да ги взимаме. И Стич в момента е нахранен. Продължаваме към следващото ниво. Така, беконче. Не, бързо, бързо, бързо. Е, хора, не успях. Доматките. Така, не, това не трябва да го взимаме. Хора, дайте палец нагоре, ако и вие сте играли тази игра, защото аз като малка нон-стоп я превъртах. Ио, бързо, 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 добре, няма да успеем. Това е гадно, това е гадно, това е гадно. Ио, това го взимаме, това го взимаме и малко сандвича ни е мъничък, но минаваме напред. Благодаря ви много за това гледане, надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате да направя част 2 и да играя други игри, които отново са ми много любими и предполагам, че вие сте ги играли, дайте палец нагоре и коментирайте по-долу в коментарите. Също така се абонирайте за канала, защото съвсем скоро, надявам се, ще станем 200 000, нямам никакво търпение и съм ви подготвила една много яка изненада, така че ако не сте се абонирали, абонирайте се. До скоро! I'm not ready.